И какво става отново, приятели? Тук сме в PvP, BG Fight PvP. И където целяхме с Only Killer. Продължаваме да търсим руди в мината. В равина, дето намерихме. Да. И сега отивам до него. Бой, смолове са биеш, бе? Да. 100 крипъра ма нападнаха мене. И още. И още. What the fuck? О, лапис. Лапис ли, бе? Да, Взимай. Това е ендермена. Това е ендермена. Хили, той са ендерпели. Приятни. Може би. Айрон. Умри. Кучка. Умри. О, убих единия. Сега почвам другия. И май ще умра. А, не. Споко. Джебе, сега ме помогнеш на Да, ще дойда честно малко. Сега идвам. тук има доста айрон. Паднах ли, бе? Какво? Не знам дали са се изпекли. Изчакай. Майко. Аз трябваше да сетна хома. То кол не трябва вече. Не, достатъчно. Какво, айрон ли? Намери. Кол също. О, още лапис. Явай, ще ударя без да искам. Още. Тън. Шит. Сад. Значи, още не сме намерили нито един диамант. Това пък сега до тук някой го е запълвал с лотедите. Няма нищо, хора. Кол. Трябва. Все пак. Ще 64,8. Стати 8. Сетна ли си холма горе? Къщата. Не. Сега отивам да сетна холма. Че забравях. Но само мен. О, озмит. Лаписуе. О, даде ми два. Форчен кирка. Кой искаш? Имам чувство, че някой е горе и на грифа. Ама... А с 100 ли да се ще му спокойте. Аз съм същия, ще ми зачудя след малко. Опа. Не тук. Така. Нищо. Изпекли са се. Се сложим на трибите. Колко айрон имаш? Имам 8 айрон. Ще направя бикирки. Да си имах пръчки, но няма нищо. И наистина ще трябва да направя, защото моите са чупи. Споко ще накрая. Getting an update. Айде стига де. Те скрипали тук ще ме избият. Това не трябва. Так, тук си вземем в инвентара. Вижте, пак ще забравя да се сетна холма. Носи ти кирката. Точност! Ето тя напред, бе. Вау. Опа, крипър. Войната между световете им. Пъй, гръмна. Мали отрепаха, ма. Бягай, бе. Колко айрон виждам тук. Ела при мене. Не, ела при мене. Дай ми хелп. А нали си ти? Не. Може и да не си ти. Мисля, нищо не... Как се качих? То сме направил път, аз викам, че съм бог. Саднах се. Че тук също някъде... ето айрон. Човек, колко айрон има тук? Събирай. Имам други проблеми. Добре, пазима тогава и събирам рудите. Не виждаш в момента това правя. 3 скелета. Имаме 14 айрон, хора. Смалко ще може да си направим и дума след това ще да кажа. 14? Аз у мен имам 32. О, супер! И намерих и още.
Стига, бе. Дай ми ги. Дела. Не тела. По-бързо. Що? Аре, бе, човек. Аз знаеш колко надалеч съм отишъл. Ох, добре, ще дойда. Изчакай само малко. И май намерих диаманти. Така ли, бе? Май, не знам. Не. Това някой е идвал. Ти се подменял, човек. Не, това е. Нашата била не е дошли. Да, мина на Водолъв. Шит. Майко. Убили ги? Да. О, Редстоун. Намери ли? Между другото, хора, Олни Кивър ми е брат. Зато и каквото намери, аз казвам. Вико, за тебе крипър. За тебе крипър. Макъв си медиум. Аз те гледам. Но ти си зад мен. Ето диаманти. Може да си толкова сляп? Виж. Оле, и не. Внимавай, внимавай, чай не е един, да. Изчакай, аз ще ги изкопая. Остави честа на тебе с 8. Само запълни лавата отдолу. Дико зомби! Бой. Не, майстра ми те ударя. Мам, ти по-хубаво ма пази. Само запълни лавата. На дъно. Ще да падне. Не е така. Иначе е много дълбоко. Дълбока е, да, аз усещам. Изкопа ли ги? Да. Колко ти даде? 4. Я виж добре, я виж добре. Добре. Я виж добре, я виж добре. Аз ти казах да не запълваш така. Че може да има лава тук. Да. Тук има доста. Още диаманти. Къде? Е там. Мале хора, ударихме джакпота с 100 сравин. Къде си? Видях те. Чакай. Само че внимай, че има много лава. Мале. Аз ще се опитам да ги изкопая отзади. Или ти там отиваш. Аз там отивам. Ама внимай. Чули? Само ето ги. Ето ги. Сега, не съм сигурен. Чакай, не. Изгоря един, не? Не. О, кеф. Взех го, имам 2. Изчакай. Принцип са крията и така. Гледай. Аз ги знам диамантите. Имам усет на даймон. На даймон. О, голд. Къде бе? Ето горе. О, бягай. За нищо не слушай голда. Ето, дай да ти дам да се изпразня в тебе и тук иди горе и ги. Добре, фърли. Диамантите, и другите ще си фърля хора. Чакай, че взех лапса. Диамантите нека да седят у мене. Не може тук да слушаш. Няма ги оставя, брат. За да не забравяй, че грифа е позволен. И всеки може да дойде да ме удари. Ти тук си оставя 4. Това са от кита. Оха. Имам ли още 4 в Ендерсиста? Ой, сега хора, ще видите как се развим набързо. Така, това ще го оставя. Аз вече не знам какво да оставя. Ой, тия ги оставя мен. Освен това. Още такова. Диаманти ли? Не е лазурит. Супер, взимай. Сега ти пак ми даде това. С малко, че... Най-хубаво ще да падна хора. Само да приемим. Намерих още лапис и голд. Супер. Лаписа ще го взема. Колко много, наистина. Маля, тук е ефтино. Загледа внимавам. Не става. Лава. Още лазурит.
О, емералд ли намери? Да. Браво. Имам 3. 5 по-точно. Ти ми ги даде едните. Да, имах 2. И сега имам у мене. Те са в мене, човек, два. Аз имам още 3. Ай, колко сме стаки, къде има болт? Тук не сме. Тук тази вода има съмняче на нищо. От другата страна. О, ето къде. Да, ясно. О, тук. Не се пада. Уи, да. Дума ли? Видя. А, не! Вико емералд. Виж. Сега ще го взема. Чете съм хора. Че ни трябва айран. Охо, Какво? още такова. Няма ти? Много редстоун намерихме. Супер. Имам стаки 19. Майко! Какво става? Щях да умра пред живота ми за крипъра. Как да се качи се? Съм кобалство, не питам как да се качи. Абе, че за един емералд си. Ние може да го продадем в шопа. Той има ли въобще? Би трябвало да има. Че? Някакъв като зомби си. Тягай. Какво? Какво? О, диаманти. Ох. Къде? Взимай. Майко, колко съм много. Така ли, бе? 6. Ах, бе, колко много атака от зомбита става, хора. Четичко. Мале, му не трябва да дойдеш тук при мен. Що? Има много лава, аз може да има диаманти. Сега ще ми скочи. Наясно. Те да имах. О, между другото, хора. Яко е, че аз имам фит. Там май има диаманти. Не, това имам. Вон май намерих още диаманти. А, не, това не са диаманти. Къде идва толкова много зомбита? Може да има спаунер. Ма, не тя. Тъпа... Оле, дай прими. Фак, бързо. Шет. Уи! Голд, Фико. О, не килър. Сад. О, аз си знаех, че има спаунер на скелетън. О, щупи го бързо. Хора, няма да събираме спаунер, не ни трябва. Ти обирай, че... О, тъмън чест, в който да се изпразня. Важните неща. Кеф? Да. Сега отивам да ти правя сет. Не мога почти да си чупи това. Моя, виж моя. Ще направим на двамата сет. Виж моя. 36. Няма да стигне и за двамата. Знам. Ще направя само един на мене. Давай бе неща, Еран Бог. Хора, намерихме доста лапис. Аз точно. Наистина, доста лапис. Аз съм Айран вече. 49. Анда. 7-6 ще ме направя. Грешка.
Печката ми се счупи. Ма си дадах. Тя чупи ми се. Тая ли е? Другата дете чупен. Тогава. Аз си умирам. Ама аз нали затова ти казах, че... Няма значение. Значи, тук намерих още един равин. О, супер, чай. Я нема такова на ръба. Ще се телепортна. Чакай, не се телепортвай. Бързо уби го. Давай, приеми. Ще е доста опасно им чувството, хора. Вав. Имаше скелет и ма бутна. Щях да умра. Скелет по водата. Чакай, ела. Отива май намерих диаманти. Така ли? Да. Ама ела тук. Ето спирам. Вау, кое яко място. Ух, какво стана крипър гръмна май. Не крипъра, гръмна. Дръж. Само за това ми стигнах. Опа, човек ти от тук мина. Мага. Лоджик. И ти как си го изпуснал той? Няма значение, знаеш ли? Не съм го изпуснал. Еми. Дойдох там. Диаманти. Къде? Е там. Ще ли? Как ги видяваш? Да. Изчакай, идвам. Ето ги. Супер. Изчакай да дойда. Да ги покажа. Охо. Намерих и още нещо. О, супер. Май да не излузи. Аз ще направя път. Искам този път аз да ги изкопая. Аре, аз два. Не се знае какво може да има долу. Имам 10 диаманта. Давай. 10, аз имам 8. 18. Ще направим кирки и мечове. И кой ни трябва все пак? Там има още нещо, хора. Мани, вземи. О, редстоун. Опа. Какво? Лава ли? О, фък, лава, доста лава. Опа, сори. Как мразя да тече така вода? Ще да спра. Няма идея. То няма смисъл, брат. От всякъде тече. Върнах се на същото място, дето кога дето намерих диамант. Така ли? Сад. Ама аз тук бях. Сега тръгвам нагоре. Дето емералда намерих. Аз сега тръгвам нагоре. Яла, виж. Къде? Тък ми се. Ай, чакай, не дей. Къде са на някой купче ми приеми? Мога аз виждам Ника. Още един емералд. Окей. Мислиш, че ти ме удари. Не, за какво? Това, ако аз те ударя, ще пишете си в комбат. Колко? Айде, хора. Още. Страшно. Мони. Какво? Виж. Това намерих. На тая мина има още една мина. Странна работа. Да, доста. И която май сега ще няма да свърши. Къде си? Видях те. Ама видях на къде си отишъл. Фак ли са, бе, човек? Съзнай на къде си. Видях ти Ника. Ето. Свърши ли? Мината. Нататък няма нищо. Не се знае. Слизаме още надолу. И ако искаш да почнем да копаем от тук. Къде си? Ето това. Ето тук надолу. Съгласен? Смирам, човек.
Какво да си направим с тези диаманти? И по-хубаво си направим меч или кирка. Извинете, хора. Здраве. Ходи сюда. О, сега кирката ми се чупи. Рип кирка. Нямаше друга. Просто ти... Защо е? О! Какво е? Видяхте как се чупиш. Аз си видях как се чупи. Хоп, как странна работа. Съд. Вече съм объркан. Мони, тебе нямаш късмет. Що? Защото е тук надолу, се чаква. Аз съм грабил. Охо, до края стигна. Ти? О, кеф дума. Хора, стигнахме до края. Пък обикновено накрая се намират най-много диаманти и лава, разбира се. Спря. Чакай. Ай, кога? Там, о. Махай се! Чакай да запуша, че нашия оттам идва. Ми е забавно. Знаеш ли на това колко лава има? Да, знам. Ще я го заобиколим. Чек, защо той не го запуши, бе? Марио, той не тече. Знам, за всеки случай. Не знам кой става. Внимай, чули? Стой клетно. Ето я. Ви. Колко е? Запуши. Много е. Тук... Доста лава. Бягайте. О, редстоун. Взимай, той е диамант. Да взема. Сгоря ли? Да. Всички ли, бе? Фейл. Гледай. Тук още. Хора, сега спирам клипа. С малко пак ще го почнем. Така че, ай. Чао. Чао. Айде.